Имаш киселини и тежест след ядене? Нека ти кажа, че може би не е това, което си мислиш. Ако често след ядене ти е тежко и имаш киселини, вероятно е да си мислиш, че имаш прекалено много стомашни киселини. Но аз имам новина за теб. В 90% от случаите проблемът е, че нямаш такава. Стомашната киселина е твоя вътрешен огън. Когато тя е слаба, стават 3 страшни неща. Клапата на стомаха не се затваря и храната се връща нагоре. Т.е. здравейте киселини. Месото не се смила, а загнива вътре в теб. И усещането е като тухла в корема. И третото, бактериите и паразитите празнуват. Киселината трябва да убива гадините, без нея развиваш подуване и бактерии. Ако това ти звучи познато, ето 3 бързи хака, които можеш да пробваш, за да разпалиш огъня. Хак 1. Спираш водата по време на хранене. Тя разрежда малкото киселина, която имаш. Хак 2. Ябълков оцет. Една лъжица в малко вода преди ядене. Ако ти стане по-добре, значи си имал нужда от киселина. И хак 3. Горчиви храни. Рукола, джинджифил. Преди ядене те събуждат стомаха. Киселината не ти е враг, тя ти е най-добрият приятел. Не я гаси, а я поправи. Последвай ме за още хакове за корема.